отново. Сме заедно в ден 17 от нашия маратон, който правим за трансформация, за това да разберем повече за себе си и да влезнем в новото бъдеще. Как пък ми дойде. Теди, благодаря ти, че се включваш. Добре дошла. Ще изчакам още мъничко всички приятели, които сте толкова нетърпеливи да се включите. Докато се включвате, за тези от вас, които гледате за първи път това предаване, аз се казвам Асен Миланов. В момента сме ден 17 от маратона за трансформация, ново начало. Наистина, много неща се случиха през тези 17 дни. Давате ми обратна връзка, че тези практики, това, което се случва във вас, във вашия свят се променя, т.е. има полза от този маратон, от нещата, които говорим и най-вече от вашето желание да се промените и да бъдете най-добрата версия на себе си. Така че добре дошли на всички. Използваме енергията, т.е. използваме енергийни методи, начини да разбереме повече за това как може да промениме ние самите вътрешния свят, за да може да сме адекватни на външния свят. Здравейте, Петя, здравей, махаш ми, супер! Вчера бях на езерата, имаше много хубава енергия, накрая ни валя дъжд на прибиране. Но това си беше благословие, така че супер. Здравейте, с любов и благодарност. Напишете ми, дали ме чувате добре, какво се случва при вас, какви трансформации и процеси се редуват. В неделята е последният ден от нашия маратон. Всеки ден ще имаме трансформация. Неделя ще бъде финала. Това ще бъде 21-я ден, въпреки че ние ще го заглавиме 20-я с нулевия, който беше в началото, става 21. Така, какво ще си говорим днеска? Днеска темата ни е за пътя на душата. Първата седмица говорихме за тялото. Повече правихме практически упражнения как да изчистим тялото. Втората седмица си говорихме за натрупванията на емоциите, как променят нашето състояние и най-вече отношението ни към света. Добро утро! И аз днес следя темата и благодаря. Супер! Поздравявам и всички от вас, които всъщност аз знам от личен опит, че накрая е най-трудно. Обаче, наградата е най-хубава. Така работи. Всеки един от вас, който натиска на себе си, на вътрешното си развитие, той ще постигне резултати и ще след това наградата му ще е изключително добра. Аз не съм го измислил това нещо, аз го следвам и то работи. Днеска ще разгледаме как душата ни е в тялото, т.е. връзката на душата в тялото. Ще разберем малко повече, въпреки че някои от вас имат яснота. Аз много си мислех как да тръгна днешния разговор и все още имам колебания и както виждате ме спират. Защото нашето тяло е реакция на нашите мисли. Асана е поза, която идва от изтока, която означава, че човекът е направил перфектната поза. Ако ние направим перфектната поза, тогава правим асан. Което означава, че за да го направим това нещо, пък трябва да имаме перфектна геометрия. Геометрията, изправената стойка, баланса на ляво-дясно, на мъжката и на женската енергия.
И за да пък имаме перфектната геометрия в тялото, ние трябва да имаме перфектните органи, които работят в нашето тяло. Те са закрепени за гръбначния стълб. И само благодарение на добрата работа на органите, ние може да направим добра геометрия, която може да направи поза, която да направи асана. Точно поради тази причина в Индия хората седят дълго време в такава поза, защото тя е перфектна. Ама за да се случи това нещо, аз ви връщам назад колко стъпки трябва да се направят. Душата и тялото, аз ви споменах, че те са в противоречие, в конфликти. Ако ние не овладееме желанията си, които са свързани с материята, тогава няма да може да се свържеме с душата, за да може да направи пътя на душата. Т.е. пътя на душата е в комбинация с физическото тяло. Душата е посредника, за да може духът да се проектира в нашето тяло. Огромната роля е на душата, която събира енергия. Тя не спира. Т.е. смисъла е непрекъснато да събира енергия, за да може да ни позиционира в другия вътрешния ден. Т.е. целта е винаги да има енергия, защото това е илюзия и измама, че има утрешен ден. Както и това, че има минал ден. И ако ние в нашия разум не разбереме това, ние много често хабиме енергията на душата в анализ на миналото и в страхове към бъдещето, дали ще ни се случат нещата. Тази илюзорна игра, в която сме затворени, ни кара душата да има понякога и тежък път. Защо? Защото разумът, в който изграждаме ние опитността, която тя си е натрупала в тялото, това проявление, в което имаме на физическия свят, много често сме подлъгани под чужди енергии. Душата винаги ще се стреми да се върне към божествените енергии. Тя винаги ще се стреми да натрупа енергия, за да може това нещо да се случи. Проблемът е ние колко сме адекватни в този процес. Някой ще каже, даде, ма ние не сме ли душата? Да, ние сме душата, ние сме тялото, ние сме всичко в едно. Обаче, ако го няма това разделение и ние познаваме процеса, ние няма да се съгласиме да играем тази игра. И точно тук е хубавото на това разделение, че може да влизаме и да се догонваме. Тоест да разбираме по-скоро връзката в душата и тялото. Че двете неща са заедно. Да, верно, че има тежка душа, има лека душа. Какво означава това? Ако душата има плътност, нарича се всъщност плътност. Плътността на душата всъщност зависи от качествата, които е натрупала в еволюцията, с течение на времето. Плътността означава качество на душата, което зависи от качествата, които всъщност е натрупала. Когато имаме тежка душа, плътна, това означава, че тя е по-привързана към материалното царство, на материята. Ако душата е по-лека, нейната нематериална характеристика е повече, това означава, че тя е по-лека и тогава разпределението за тази душа е в светове, в принципи, където наистина има други такива души, които са по-финни. Точно поради тази причина аз ви споменах, че душата има и материална и нематериална характеристика. Дано успявам да го обясня достатъчно добре, но тя винаги е с тялото. Да, разбира се, има в по-други светове, има по-ефирни души и по-ефирни тела. Всичко зависи от вибрацията на мястото, на планетарно ниво, на галактическо ниво, и на ниво еволюция на самата душа.
Затова в тази плътност, в която се намираме ние в 3D пространството, в момента е изключително интересно, защото имаме възможност да дигаме вибрациите на нашата душа, на нашето знание, на осъзнаването ни. Когато преминаваме през 4D, 5D, 4D, т.е. четвъртото измерение, това е да разбереме повече за това какво е време-пространството. Как може да го разтягаме? Всъщност илюзия ли е? И всъщност живейки в това време и пространство, ние натрупваме тази опитност. Няма как, ако някоя душа не е била в тази плътност, да разбере какво е това. И точно затова, когато душата напусне тялото, тя си взима нейната опитност. Това си го представете в божествения план, т.е. в енергийния план, е все едно да имаш някакви интересни енергии след тебе, да се появяват многопластово звуци с тебе, такива хармонични, другите да го разбират и да познават, че всъщност ти си отработила процеси на планетата Земя, за които много други души чакат. Защото тази игра, която се играе тук на нашата планета в човечеството, е изключително готина и наистина голяма част от души, които не са пребивавали в тази плътност, се чакат на опашка, за да може да усетят, да натрупат тази опитност. Да, вярно, не беше ясно до 2012 година с положението на планетата Земя. То скоро беше ясно, нали, че няма да продължим, но да кажем, минаваме по благодат. Минаваме по благодат, защото натрупахме критичното ниво на осъзнаване. Тоест на ниво, в което голяма група от души се осъзнаха, или по-скоро 144 хиляди души се осъзнаха и дадоха претенция, един вид, т.е. дадоха информация на обслужващите енергии извън на планетарно ниво, които наблюдават как се случват процесите, че всъщност ние може да се справим. Т.е. че хората всъщност имат шанс за преминаване в по-високи измерения. Ако не бяха се събрали тези 144 хиляди души, за да могат да заявят участие в вселенските процеси, планетата Земя с едно кихане просто щеше да изкашля човеците, както е ставало и друг път. Затова с изключително уважение, с изключително благодарност към природните процеси, които текат тук и където ние всъщност се учим. Планетата Земя е изключително училище, от което ако човек не си вземе ползата, той няма да разбере следващото ниво, следващите принципи. Защото аз споменах и за гордостта. Ако ние сме прекалено горди, ние няма как да сме в... само да погледна дали всичко е наред тук. Да. Окей. Okay. Да, наред. Ако сме прекалено горди, реално погледнато, съдбата застава срещу нас. Тоест има борба. Ние се бориме с нашата съдба. Когато обаче усвоиш и разбереш принципа на смирението, тогава получаваш всъщност благодата. Смирението означава да си със мира, което означава да разбираш другите процеси, т.е. да няма агресия над другите същества, забележете, които имат принцип да използват избор и свободна воля, един вид. Използвам ги и двете думи, защото разбирам, че някои хора разбират, че няма свободна воля, други казват, че има свободна воля, но принципът е, т.е. да имаш възможност да избираш наляво, надясно, напред, назад, нагоре, надолу, да се движи в едно затворено пространство, колкото и голямо да е то. Така че има ли, дадено ли е на дадена същество, колкото и да е, може и да не е с душа, разбира се, но има ли свободен избор да избира
В 3D пространството това означава, че ние трябва със внимание да се отнасяме към него. Точно за това, ако не се отнасяме със смирение към него, тогава се появява гордостта, че ние сме повече от него. Обаче сме в една система. Тоест, различни структури в една обща система. И точно тук е важното да разберем как се отнасяме към общите структури в една система и това ни дава принципа ние да растеме напред. Та исках да ви спомена за 100-те маймуни. Може би някои от вас го знаят. Това е метод на едни японски изследователи, на научни изследователи, когато говорихме си за 144 хиляди човека, които са 98 година, когато е било замервано планетата Земя, дали да мине или да приключат нещата. Събирането на количествени души, които искат благоденствието на планетата, се случва. Количественото натрупване води до качествено изменение, до качествен прелом на нещата. Тоест, това нещо е замервано и наистина работи с експеримент. Правени са експерименти с маймуни, нарича се стотната маймуна. Намерете го в интернет, ако искате повече да прочетете. Аз ще ви го обясня на дължичко. Острови в Япония събират група маймуни, естествено над 100, и започват да ги изследват. Дават им сладки картофи, които са въргани в пясък. Естествено, те усещат, че това е за ядане, почват да го ядат, обаче почват да плюят пясък, докато стигнат до сладкия картоф. Наблюдавайки учените това нещо, забелязват, че едно малко маймунче е открило как да изчисти картофа, като го измие на морето или в реката, където са наблюдавали процеса. След това маймунче научава майка си. Майката се опитва да научи другите майки и маймуни, те не приемат и затова учените забелязват как процесът става, че маймунчето учи другите малки маймунчета. Те съответно учат майките си, т.е. един вид гордостта и процеса на индивидуалност в маймуната е голям, че той не иска да приеме от малкото дете, т.е. не иска да бъде ученикът, а пък детето се появява като учител. Затова, дали ви прилича на нещо, по-скоро на мене, да, за начина по който се развиваме ние човеците. Научавайки другите маймуни да си мият сладкия картоф, учените забелязват, че когато стотната маймуна в този остров е започнала да си мие картофа и да го хапва, автоматично на другия остров са започнали и другите маймуни да го правят това нещо. Тоест получава се едно количествено натрупване води до качествено изменение на ниво, в което няма пряк достъп до маймуните, което означава, че това е квантов процес. Естествено, той не е от вчера това. Учените го изследват и се нарича квантова физика, механика, квантов процес. Оттам започват да разбират повече за мисълта, как управлява. Това нещо го правят с хора. Разбира се, до такава степен са учудени от процеса, че започват да го правят с хора от Англия, ако не се лъжа, до Австралия. И всъщност изненадата е била, че всъщност това нещо работи с хората. Една група от хора, правейки, давайки информация, следейки ги, забелязва друга група от хора в отдалечен район. Поставяйки ги в подобни условия, нали? Разбирате, че ако ните се занимават с едно нещо, другите с друго нещо, трябва да има по цял свят някъде специализирани системи, които да наблюдават процесите. Но точно това е принципа, ако едни хора се занимават с едно нещо, тяхната група нарасне на 100 човека с намерение, с внимание към даден процес. Това означава, че другите хора автоматично променят начина си на поведение и на мислене. Ето защо
98 година планетата Земя минава по благодат и 2012 година календара на майите не отчита края на планетата Земя. Тоест ние продължаваме по благодат. Душата, душите, които са избрали да пътят, да преминат и да покажат на човечеството, че може да се справи само в тези процеси, е факт на планетата Земя. Затова, както се казва, нека да не разваляме купона, нека да се учиме от един от друг и да продължаваме напред това, което сме научили от другите маймуни и най-вече от децата си, да не го омаловажаваме, а просто да ги наблюдаваме, защото децата наистина са ни най-добрите учители. Нека да бъдем по-мъдри от маймуните и да се учим от нашите деца. Защо? Защото нашите деца идват с еволюирали души. Те не са без характер. Те не са наша собственост. Те не са нещо, което ние притежаваме. Ние може само да се учим от тях, за да може да подготвиме света и да я научиме те да са по-добрата версия по родова линия. Изключително. Това е бъдещето на планетата в хармония и в баланс. Защото, пак казвам, ако се появи гордостта, това означава, че ние имаме прекалено, появяйки се гордостта, имаме прекалени силни желания и ние не можем да трансформираме утрешния си ден. Това означава, че нямаме търпение да го направим. Което означава, че от своя страна, че нямаме енергията, за да може душата да продължи и да ни позиционира като физическо проявление в утрешния ден. Така че търпението е нещо, с което ние може да повлияваме за това да увеличим енергията си. Утре в 11 часа ще си говорим много за методи, които могат да повишат нашата енергетика, нашата енергия. Ще си говорим и за изобилието, между другото. Така че утре малко повече за материалния аспект от живота, обаче приложен с духовни принципи. Тоест, не да се ориентираме изцяло към материални неща, към материята, а по-скоро поглеждайки го през духовния маркетинг. Защото всеки човек обожава да купува, да пазарува, но никой не харесва да му продават. И това нещо се знае от съвременния маркетинг и се използва като методика. Тези по-агресивните много не се съобразяват с това нещо. И точно за това голяма част от хората, които израстват, нали, духовно, дигат нивото, бягат от хора, които всъщност продават. Но нека да се върнем към това. Информацията, която е важна, която е чистенето на картофа, как децата ни показват тази информация, от която имаме нужда, за да може ние да изчистим този мръсен картоф, за да може да го изядеме. Нека да бъдем този родител, който е приемащ детето като равно и даже понякога като учител, за да може, когато ние станем ученици, тогава лесно възприемаме новите неща. Ние чупиме тогава ограниченията, както и вчера споменах нагоре на езерата, променяйки се, за да може да анализираме други възможности, за да може да станеме по-добра версия на себе си. Не да сме като кон с капаци и да гледаме праволинейно само едно нещо. Защо? Защото духовните принципи и принципа на душата, това е да минеме по различен път. Това не е да повторим едно и също нещо. Затова копинг поведението, ще говорим и утре за копинг поведението, ще ни доведе само до отнемане. Ако ние с копинг поведение сме приели нещо от света, то просто не е наше. То не ни принадлежи в енергийния свят. Ако ние загубиме нещо в физическия свят, просто знайте, че ние не го притежаваме в енергийния. А ние не го притежаваме в енергийния свят, защото е копирано. То не е наша собственост. Обаче това нещо, ако го приложим и го проявиме с творчески процес, което ни е заложено като възможност в човечеството, в човека, с проявяване на женската енергия,
на баланса между мъжката и женската енергия, защото ти, тръгвайки да правиш дадени неща в творчеството, ти трябва да ги правиш като влезнеш в света на мъжа, т.е. на началото, на действието, на избора да ги вкараш. Чак тогава проявяваш женския принцип на творчеството, променяш нещата, виждаш как работят за човечеството, за тебе, за групата от хора, в която се намираш, и тогава вече те стават принцип, в който Вселената те разпознава като творец. Когато Вселената те разпознае като творец, тогава всичко е наред. Хоп, към тебе енергия. Ти продължаваш и натрупваш качества, за да може душата ти да стане, да излезе от тая плътност, тежест, за да може да промениш нивото си. Натрупвайки качества, ти всъщност откриваш и твоите духовни таланти. Аз забравих направо за въпросите. Вие имате ли въпроси, хора? Какво става с вас? Я да ви видя. Супер. Коментирате. Вече влязох в ритъм с практиките и гледаш на живо. Супер. Браво, Теодора. Радвам се. Продължавайте с това. Накрая, наградата е много добра, да знаете. В смисъл, вътрешното удовлетворение. Маратона почнаха много хора, аз видях, много е важно, обаче кой ще финишира. Не е важно кой ще е пръв, важно е да финишираш, да завършиш маратона. Когато правим енергийни практики, трябва ли да увеличим водата? Много хубав въпрос, много ти благодаря за това нещо. Махни от изречението думата трябва. Нищо в този живот не трябва. Нищо не е задължително, но е хубаво да пиеме вода, защото водата, както вчера споменах, това е концентрирана светлина. Когато пиеме вода, ние си хващаме бутилката или чашата, помислиме в нея 30 секунди и зареждаме с любов и благодарност. Любов и благодарност, любов и благодарност. Хармония с цялото за моето най-висше добро. Ето вие мантрата на български език. Любов и благодарност, хармония с цялото, структурирам тази вода за моето най-висше добро, хармония с цялото. Край. Това е. Тоест ти приемаш водата и тя вече е структурирана в перфектна структура, освен химичния състав, водата има и структура, която да повлияе на процесите в тялото ти. Тоест да влезне ниво на фините тела, тоест да има синхрон и баланс и връзка на физическото ти тяло с фините тела. Ти по този начин правиш връзка на физическото тяло с фините тела. Задължително, т.е. пак не е задължително и това нещо, но е хубаво да имаш винаги структуриране на водата, когато пиеш вода. Не трябва да увеличиш водата. Ще ти кажа защо. Усещай го като интуиция. Някои методики споменават, че трябва да пием около 40 мл на грам на 40 мл на 1 кг физическо тяло маса, вода. Т.е. на 50 кг човек, 5 по 4, 20. Понякога лятото може и 25, т.е. на 2 кг, 2 литра и половина вода да се изпият. Аз съм го тествал това нещо. Ако го почнеш без да имаш такъв период на адаптация, това е натоварване и на сърцето, и на бъбреците, и на отделителната система, но най-вече на бъбреците, нали? Дебелото черво, храната. За да може да се случи това нещо, да увеличиш малко по малко водата в тялото ти, трябва да, т.е. хубаво е да го почнеш на малки стъпки, т.е. всеки ден да увеличаваш по малко, по малко, по малко, по малко, по малко. Днеска си пила 5 чаши вода, примерно, утре изпи 6. Други ден ще пи, ако не можеш, 6 и половина, други ден 7, е такива. Малко по малко ще видиш как
започва и тялото ти да привиква, кръвта ти да разнася, дебелото ти черво да усвоява водата, но това са бавни процеси. Природата е инертна, ние също сме инертни, ние не може да се променим изключително бързо. Менталният свят и душата могат да се променят мигновено, но на физическо ниво, тези фини тела, които действат на физическо ниво на тялото, изискват процеси. Затова търпението е нещото, с което ние може да трансформираме този процес. Благодаря ти за въпроса, наистина. От 25 години търся правия път към Бога. Много информация, много знания, но за да има резултати, трябва действие да прилагаш. Благодаря за азбуката. Хубаво си го написал, но харесва ми това нещо. За да може да действаме стъпка по стъпка, за да има резултат. Сега ще ви дам една молитва. Споменаваш за пътя към Бога. А Бог човек разбира по различен начин. Някои го разбират като енергия, други като принцип на религията, трети като невидимия свят около нас. Християнство, будизъм, мюсюлманство, хиндуизъм, много религии. Когато бях в Индия, видях, има над 300 религии записани официални там. Най-важното, има различни принципи. Всеки човек вярва в различни неща. Най-важното ви казваме не в какво вярвате, а в това да разберете, че тялото е съставено от два принципа на незнанието, да кажем. Ляво-дясно, мъжка-женска. Физически свят, невидим свят. И е хубаво да го разбираме това нещо и да не го отричаме. Отричането означава, че ние се привързваме към дадено нещо, едно или друго. Тоест ние казваме не на останалото нещо. Най-малкото в началото може да изслушате. Тогава ние се свързваме към точно невидимия свят, към процесите, божествения, към Твореца, към Бог. Той ни казва, добре, ти си вече дигнал нивото, на тебе може да ти дам информация от различно естество, по различен начин, защото виждам, че ще я приемеш. Това е добре за тебе, за това да натрупаш опитности, т.е. душата ти да натрупа опитности, което е супер. И ти тогава почваш, дава ти се, отваря ти се път да почнеш да катериш. Та в тази връзка ви давам принцип на любовта, т.е. нещо. Молитвата, реално погледнато молитвата към тези невидими енергии, към Бог, към Твореца, да е ориентирана към любовта, към безусловната любов. Тоест, любовта към Бога е цел и смисъл на живота за мен и потомството ми. Вижте кое е важното. Цел и смисъл. Тоест, днес исках да ви спомена малко за желание, по-скоро за желанията, за целите, за мечтите. Ние това сме го говорили, но желанието е нещо, което ни привързва физическото тяло. Желанието е един вид като нашето дете. Хубаво е ние да възпитаваме нашите желания, а не да се отричаме от тях. Тоест, възпитание, какво означава възпитание на желанията? Примерно, ако сме прекалено привързани към храненето, по някакъв начин да не се отказваме от храненето, защото видиш, това е материя, за да достигнем до божествения принцип. Не, в никакъв случай. По-скоро, нека така, че прекаленото желание да консумираме вкусна храна или привързаност към храната, да не е първото нещо, към което се стремиме. Ако това е нашето дете, което искаме ние да възпитаме, това означава, че не да казваме да не ядеме, а по-скоро да намалиме храненето, което се случва с пост, с въздържание, с аскетизъм по някакъв начин в процеса на времето. Нали? Това не става изведнъж, нали? Сега няма да ям. Не, точно затова е въведен и поста.
като цяло, два пъти в година. Те даже някои го ползват всеки петък, не се хранят. Аз дълго време съм правех така, че да не се храня в понеделник. Цялото известно време се храни и понеделник, нали? Но плодове, да кажем, такива ядки, неща, които са по-лека храна. Много хора ме питат как, ама верно ли въобще не ядеш месо, млечни, как издържаш? Ами жив съм. Защото разбрах, че енергията, която получаваме от планетата, това е от Слънцето, от въздуха, който дишаме, и от водата. Това са 80% от енергията, която тялото ни е необходима. От тежката храна, да кажем, растения, животински, млечни, такива, които хората консумират, ни дават само около 20% от енергията. И когато разбрах тези неща, е, че е хубаво да пием от извора, т.е. какво означава от извора? Означава, ако искаме да вземем енергията на светлината, ние не можем да я вземем, нали, когато сме навън сутрин и вечер, когато слънцето е подходящо, за да се храним със слънце. Това означава, че е хубаво да го направим във вторичен вид от растенията. Растенията взимат тази светлина, взимат микро-макроелементите, правят една концентрация на това, и всъщност най-добрият вариант е, ако сме пропуснали да се нахраним със слънце, с въздух и с вода, да го направим от растенията, защото това е вторичният продукт на светлината и водата. Което пак, водата пак, вчера си говорихме, пак е светлина. А ако изпуснем и това да направим, вече отиваме на още по-лесния вариант. То е да изядем животното, което неговите клетки са се юркали да съберат, концентрират, да разделят тази храна с подходящи процеси, да ги разделят, да ги сортират. И ние всъщност какво правим? По лесния начин отиваме, изимаме и изяждаме всички, цялата тази подредба на Менделеевата таблица. Това ни прави по-слаби. Точно за това един от принципите на хората, които се хранят с растителни храни, е да дъвчат повече. Защото първо дъвкателните мускули заздравяват, тогава ти ставаш по-силен, защото почваш да мислиш за храната, за процесите. Всъщност храна ти трябва по-малко. Доказано е. Когато човек започне да дъвче повече, той няма нужда от толкова много храна. Иначе с месото, с местните, особено които са преминали през енергийни процеси, такива топлинни, там няма никаква енергия. Да, остават си хранителните вещества, микро-макроелементи, но никаква енергия няма в храната. Леко отклонение направих. Та, ето и го принцип. Любов към Бога е цел и смисъл на живота за мен и потомството ми. Споменах ви за желанията. Мечтите удовлетворяват духовното тяло, т.е. духовността, душата. Мечта е нещо, което ние, реално погледнато, не достигаме. Никога. Но то е много крайна цел, недостижима. Затова е хубаво мечтите да бъдат големи. Не да мечтаем за някакви малки неща. Малките неща, които са около нас, нека да бъдат нашите цели. Те са свързани с физическото тяло. Нека да бъдат тези наши желания, които ние, забележете, възпитаваме като малки деца. Това може да дадем. И когато имаме мечти, ние е важно, за да бъдем щастливи, вървейки по тези към нашата голяма мечта, тя е да... Вървейки по пътя и той, ако искаме да бъде щастлив, трябва да разберем най-важното нещо за мен в днешния лайф, е да разберем как да бъдем радостни. Тоест, ако ние изпитваме радост и ние генерираме в себе си радост, това означава, че ние ще вървим щастливи по пътя към нашите мечти. Тогава ще възпитаваме много добре нашите деца, които са нашите желания. Изключително! И от тук натам вече остава въпроса как да направим така, че да бъдем радостни. Всеки един от нас може да го направи това нещо. Затова упражнението в тетрадките ни днес е първо да си напишем какви са, само да ви да не изпусна, напишете каква е мечтата ви. Напишете
как може да усъвършенствате тази мечта. Мислете върху това каква е мечтата ви. А вижте и напишете, докато вървите по този път към вашата мечта, как може да активирате радостта, как може да създадете повече радост във вашия живот. Мислете, пишете, разгъвайте тази тема. Това нещо ще ни доближи много по пътя на щастието. Простете. Така. Напишете ми, може да напишете в коментари как чувствате, усещате, какви са вашите мечти, ако имате такива цели, как мислите да направите нещата с възпитанието на вашите желания. Така, чета да видя дали има още въпроси. Днес искам да отговоря на един въпрос, който ми зададе Милена на 1 август. Видях, малко се го бях забравил. Така, аз не вярвам в религиите, те са създадени да разделят хората. Така, Йорданка пише, аз сене сутрин със събуждането си започвам молитвата си. Първо благодаря, след Отче наш, и започвам да се прозявам. Какво означава това? Прозяването, приятели, е чистене. Това означава, че имаме натрупвани блокажи в нашето тяло. И една такава молитва, която ни свързва с духа, с душата, с божественото, кара да тялото ни да се чисти. Когато се прозяваме, при вдишването и издишването, аз ви казах, че ние освобождаваме най-много токсини. С помощта на дишането, а не с помощта на нашата отделителна система, пикучоплавовата, ние всъщност с помощта на дишането освобождаваме най-много токсини, и точно затова много често устите ни миришат. Не е защото имаме, да кажем, гнилостни процеси в стомаха, макар че и това е възможно, ако примерно сме яли плодове след ядане или сме натрупвали пластове, там са започнали ферментационни процеси, т.е. нямаме разделно хранене. Една от причините дъхът ни винаги да мирише, това е освобождаване на токсини от тялото. Червените кръвни телца искат непрекъснато да отделят, да взимат от клетките такива токсини, които не ни трябват. Токсините се появяват, включително даже и заради агресията, която е вътре затворена, потисната в нас. И заради храната, която взимаме, която не е изчистена, която е от агресивно животно, от агресивни хора, които са я сготвили, защото на ментално ниво това нещо се запечатва, има си енергиен отпечатък върху всяка молекула на храната. И особено когато топлинната обработка мине и няма енергия в тялото, за да може да се запази структурата на зеленчука, тогава ние си ядеме буквално нещо, което тялото не иска да изкара от организма. Тялото не иска да изкара от вътре, защото то е непотребно. И като почнат такива процеси на гниене, стават опасни нещата. Тялото не може да насмогне. Бъбриците не могат да насмогнат, а това е хубаво да се пие вода, тук е хубаво да се пие повече вода, хубаво е да структурираме водата, хубаво е онази практика шанха прашалана да си я направите, за да може да изчистите стомашно-чревния тракт, който иска повече, може да провери назад в видеята. Тя е изключителна, аз си я правя 4 пъти в годината. Браво, супер! Кети, поздравявам те! Всяко утро посрещам се с любов, благодаря от сърце. Продължавай нататък, нека това да стане част от твоя живот. Нека остатък от живота ни да бъде най-хубавото от нашия живот, както казваше на времето Хосе Силва.
Така, течната храна се дъвче, твърдата се пие. Добре. Нещо стана тук, не мога да ги проследя. А, да, мога вече, да, добре. Установих, че огненото дишане убива желанието да пушиш. Супер! Напиши малко повече по въпроса, ако имаш експертиза. Много хора ще са ти благодарни за това нещо. Не бъди много голословна с думите, направи си изреченията. Ако имаш някаква последователност и си достигнал до това нещо, много хора ще ти благодарят. Добре. Искам да ви кажа още две неща за партньорите, за мъжете и за жените, което мисля, че преди не споменах, обаче то е свързано за това, за душата в мъжката и за женската енергия, която е в ляво, дясно, мъж, жена, в процесите, в които работим, е изключително важно, и това е, ако ние опитаме да върнем нашия партньор, ако имаме такива, да кажем, процеси с него, които не са много, не ни харесват, обаче ние се опитаме да го върнем, тогава ние ще получим нов партньор. Това не става за мига, пак казвам, това става инертно, се случват нещата. Ако не върват отношенията между нашите партньори и ние се насочиме към нашия партньор, той обаче не желая да се променя, тогава Вселената ще ни изпрати нов партньор. Защото ние даваме заявка, че това ще... Ние искаме да се развиваме. Как се случва това нещо? По принципа и закона на това, че когато искаме това, което, от което имаш нужда, е хубаво първо да го дадеш. Тоест, ако имаш нужда или си мислиш, че имаш нужда от нов партньор, това означава, че трябва да се ориентираш към твоя партньор, да му дадеш партньорство в макс, т.е. един вид да се опиташ да го издърпаш от кълта, защото тази душичка, партньора, може да е заблудена, могат други енергии да го управляват и той да не може да си подигне главата. Ако той не се променя, ще видите как Вселената бързо ще се ориентира и ще се организира към вас. Обаче ако той се промени, без значение мъж-жена, ако той тя се промени по някакъв начин малко и вие видите това малко, да, малко при мен, е хубаво да реагираме, нали, така че да го дърпаме, да го извадим от кълта, от това, което се намира. Даваш това, което искаш. Това е принцип. Искаш ли богатство и пари, трябва да научиш някой хора, човек, как да изкарат пари, а не да им дадеш пари. Ако искаш здраве, да си здрава, това означава, че трябва да отидеш собственоручно да помогнеш на някой да оздравее, не да му даваш здраве, не да му купуваш лекарства. Макар че и това е част от играта. Как може един човек да оздравее, да си организиран така, че да си ангажиран към неговото страдание? В женската енергия това нещо е да се грижиш за него, т.е. да отделиш от времето си. Кое е най-ценният ресурс на нас, човеците? Ами това е времето, приятели, не са парите. Затова, когато имаш отношение към човека с твоето време, най-ценният ти ресурс, Вселената го забелязва. Тя не забелязва колко пари, някакви хартийки там шумът, тя не разбира, че това е ценно за Вселената, парите не са ценни. За Вселената е ценно времето, което ти отделяш, за да може да си адекватно на процесите. Тя те смята там, когато си ангажиран, когато се усмихнеш на дадения човек, когато му кажеш добра дума, когато си ангажирана с това той да оздравее, и тя казва да, тогава ти ще си здрав. Искаш блага, утре ще си говорим малко повече за тези неща. Това означава, че трябва да дадеш. Трябва да дадеш отношение и внимание, за да може да се случат нещата.
хубаво е между партньорите жената да разбере, че тя е наистина много силна, много силна психически. Защото пак споменах, жената е твърда отвътре, мъжа е мек от вътре. Жената е изключително силна психически и просто наистина трябва да внимава с отношението си към мъжете, защото тя така се отнася към мъжа в нея, което означава, че тя може да променя съдби. Единственото така сила, която Твореца, Господ, Бог, енергиите ѝ е дадено на душата, да не променя, на жената да не променя характера си и да има изключително силен характер, т.е. вътрешната ѝ сила да е изключително силна, което е свързано с това да променя съдби. Мъжете го нямат това нещо. Те затова, поради тяхното незнание и невежество, да се каже, са по-близко до божествените енергии. Жената трябва да вкара три пъти повече усилия, за да може да достигне до божествените принципи по пътя. Затова е много важно тя да е в радост, т.е. да не обвинява мъжете, да не обвинява противоположния пол, защото тя така променя съдбата му, а в същото време променя и себе си, защото тя също има мъжка енергия, защото тази мъжка енергия, която е променена като съдба, рефлектира веднага на нея. Жената наистина може да промени поколения на мъже, партньори, породова линия. Обаче си навлича и страдания в себе си, в продължението на собствения си род. Това се предава на децата, включително по мъжка, така и по момчета, ако са, така и по ако има и момичета. Мъжът от своя страна пък трябва да е отговорен и да защитава жената. Защо? Тя може, т.е. той може също да разбере, че притежавайки женската енергия, също може да променя съдби на други хора. Включително на мъже, включително и на жени. Ако е прекалено силен в мъжката енергия, затова този баланс, за който говоря, на мъжката енергия, женската енергия, повече трябва да разберем, че душата в мъжка и в женска енергия има баланс. Хубаво да има баланс. Тоест нито едното, нито другото да не е в повече. За да може все пак да променяме напред с лекота в петото измерение. Нали? Иначе ще ни е изключително трудно. Когато се появят ограничения в тялото, това е само с лечебна... Има лечебен ефект. Принципът е лечебен. Аз го споменах преди. Целта е да няма това вътрешен психически тормоз или психическа цел, която да унищожи света. Затова се появяват. Принципът на това, че жената, да кажем, се самоунищожава при използване на агресия, на твърд характер, на гордост, за да може тялото и блокира това да не унищожи света с това, че по-лесно натрупва килограми. При мъжа, понеже го няма това нещо, той много лесно сваля килограмите. При жената е много трудно, пак казвам, заради психическата енергия. На жената е дадено да бъде радостна, да изпитва радост към всеки един човек. Принципа на хранене, на обслужване, на гледане. Жена, когато има дете, това означава, че е дадено този живот да усвои принципа на любовта. Затова влизайте с 200 км в час. Имате ли дете, просто знайте, че принципа на любовта ви е даден, т.е. да се научите какво е това любов, да давате на макс, да се раздавате. Жени, които нямат дете, не им е дадено в този живот да усвояват принципа на любовта. Те имат други задачи. Може в преден живот да се усвои принципа на любовта. Има такива жени, познавам, които се грижат за други деца. Грижайки се за други деца, пък те са много по се отдаяни и любящи, защото са усвоили този принцип на любовта от предни животи. Точно за това има всякакви варианти, разбирате ли, но имате ли детенце, просто знайте на макс в любовта, за да няма
предаването на болести, прекъсването по кърмичен път на всички такива неестествени състояния, които имаме, си ги носиме по родова линия. Защо някои хора не се потят и има ли връзка с това на ментално ниво? Всички хора се потят, това е естественото състояние, но се потят в такава степен, че да изкарат, че да махат по токсините. Ако потта мерише, това е принцип, че тялото чисти. Потта на хора, които са чисти, които нямат какво да чистят, тя не мерише. Те се потят, пият вода и в същото време потта не им мерише. Миризмата на токсините, на това, което изкарваме от тялото, е само за да може да изчисти тялото, не го иска това нещо. То е изключително разумно. То се казва, махайте се от мене, аз не го искам това нещо, не искам да продължа. Душата е в тялото и тези неща, те работят заедно. Браво, харесвам, че правите упражненията, ще се случат много готи неща. Искам само да отговоря въпроса, че времето ни напредва на Милена. Тя пишеше преди, че тежката карма, която майката предава на момчето, това за което говорих, е на какво се дължи, явно познава или има детенце с запъване и с заекване. А има няколко варианта това да е така. В лични консултации разбираме повече. Набързичко мога да кажа само принципите. А който иска, нали, може да ми пише на лични, да продължиме работа. Първо, уплъх може да доведе до временно загуба и до заекване. Тоест стрес, уплъх може да доведе. След това, разбира се, има начини, с които това да се оправи. Има и стари такива бабини лекове, за да може да се оправи. Енергийни методики също много помагат за справяне с това, когато човек или детето е от стрес от дадена ситуация. Но ако това е в миналото, заекването всъщност се появява минало, имам предвид от минали животи. Заекването при детето се появява от това да се блокира гордостта. Пак се върнахме на тая гордост. Защо? Защото назад във времето това дете или ние сме говорили изключително много глупости, изключително много сме обиждали хората и не сме си взели поуката и се появява един живот, в който или следващия, в който душата си казва, да, аз трябва да си взема урока за това. Още от малки децата имат такива проблеми. С времето стават големи, не разбират принципа на гордостта, не почват да работят с него. Или ако са го разбрали, то трябва да си изстрадат това състояние, за да могат да се плати кармата. Но принципа на заекването, това е пак гордост. Затова, приятели, внимавайте с това какво казваме, какво говориме, защото принципите на говорене, на казване, на глупости в този живот ще ни доведе до това следващия ние да почнем да зекваме или да не сме адекватни, да ни спират да говориме адекватно в ситуации. Затова по-добрия вариант, аз съм го казвал и друг път, е да, не, мълчание. Нека да говорим само тогава, когато ни питат, нека да казваме наистина думи, които тежат. Тези думи, които могат да помогнат на хората. Защо? Защото ние с говоренето сътворяваме нашата действителност, нашето ежедневие. Примерно, мълчиме. Молитвата е едно такова нещо. Мълчиме, затваряме си очите и хвалиме Твореца, Господ Бог, енергия, каквото си изберете в това да преодолеем нашата гордост. А това нещо ще ни помогне съответно да сме по-адекватни в този живот и да натрупаме позитиви за следващи. Давам ви още едно упражнение. Разтриваме с редуване на пръстите зад ухото. Ето така. Редуваме си пръстите.
След това си разкриваме ухото, ушетата, раздърпваме ги наляво надясно. Защо е ляво и дясно? Защо сме в хармония, балансираме. Това е етера, не забравяйте. И тук се намират абсолютно всички органи в нашето тяло. С всички пръсти, защото ние казваме на сензорната ни система, петте принципа на сетивата, да работят и ще видите как кръвообращението ще започне да се променя изключително в нашето тяло. Направете го сега, вижте как се чувствате, напишете ми. Това упражнение е заедно с изречението аз съм силен, аз съм, т.е. едно изречението, аз съм здрав, силен, мъдър и богат. Ето това нещо, го правите и си го повтаряте. Говориме за нашето физическо тяло, говориме за това, че етера, чуваме етера, говориме за това, че действащия орган на етера, това е устата. Така ние сътворяваме. Входящия орган на етера, всичко, което е около нас, праната, божествените енергии, е ушите, а това, което трябва да кажем и е едно, да тежи думата, е аз съм здрав, силен, мъдър и богат. Това е. Казваме без да се обясняваме толкова много. И го правим всеки ден. Благодарим естествено на Твореца, на божествените енергии, че ни дават възможност ние да сътворим нашето бъдеще. Подготвим ви за богатство, така да се каже. А богатство не е в пари, приятели. Богатството е в много неща, които са свързани с изпитване на чувства. Тогава сме богати, когато може да изпитаме чувства. Не да се концентрираме в дадено нещо. Това нещо се появи впоследствие. Утре ще си говорим повече за това. Чисти мисли, чисти думи, чисти желания и постъпки. Желанията в нашия свят означават натрупан грях. Затова, ако изчистиме желанията, ние почваме да чистиме нашите грехове. Запомнете го това нещо. А сега накрая ще ви дам вибрационното изречение, с което да трансформираме нашето състояние, нашето ден 17, то е всъщност ден 18, нали? Защото имахме и нулев ден. Но нека да направим тая вибрационна промяна, от която имаме нужда, за да продължим в утрешния ден. Затворете очи и насочете вниманието навътре в тялото. Отново се концентрирайте в дишането. Дишвайте и издишвайте. Когато не мислите за нищо, а само за самото дишане. При вдишването съберете енергията, която влиза в вас от космоса, от всемира, от етера, от праната, от вселената. И издишайте умората, болката, напрежението. Фиксирайте участъци в тялото, където имате такава болка, умора, напрежение. А сега при вдишването съберете енергията и изпратете там в тези участъци. Благодарете на тази енергия на етера, благодарете на Създателя, благодарете на тялото си, че имате възможност да го направите това нещо. Благодарете и на менталното си тяло, на ума, който контролира процесите. Събирайте енергия и изпратете в тази част на тялото, от която има нужда. Вижте как там тялото олеква, започва да се случат процесите на изцеление, на възстановяване, на нормалната работа на клетките ви. И усетете тялото си като едно. Вече всички системи работят. А сега се върнете в центъра на главата.
и повтаряйте следното изречение. Отвързвам замърсяващи енергии. Отвързвам замърсяващи енергии. Отвързвам замърсяващи енергии. Повторете го още 7 пъти. Чудесно. А сега минете с мисълта през цялото тяло отново. По гръбначния стълб се спуснете надолу. Вижте какво се случва в органите. Усетете и вижте чистотата. Усетете работата. Вижте по краката как се стичат енергиите. Върнете се нагоре. Вижте ръцете. Разходете се като някой, който просто наблюдава процесите и от когото зависят тези процеси. Благодарете на всички клетки, че работят нормално. Сега се върнете отново в центъра на главата и повтаряйте на ум 8 пъти. Хармонизирам енергиите в тялото ми. Чудесно. Сега се върнете отново в тялото си. Разходете се надолу. Вижте каква е разликата между процесите преди и след това, което направихте. Сравнете процеса. Анализирайте го преди и след. Отново вижте тези участъци във вашето тяло, които са били под напрежение, умора, вижте как работят. Отдайте им необходимото внимание и енергия. Вижте как тялото ви започва да генерира енергия. Тя се увеличава и ви обръща в една сфера. Усетете цвета на тази сфера, може да бъде златист, бял, зелен, син, всякаква. Това е вашата защитна обвивка и мястото, където се лекувате, възстановявате и балансирате. Благодарете на всички енергии, които ви подкрепяха. Върнете се в физическото тяло. Раздвижете пръстите на ръцете, на краката. И когато сте готови, бавно може да отворите очи. Приятели, благодаря ви, че направихте тази практика. Благодаря ви, че бяхме заедно днес, 17-я ден от маратона. Благодаря ви, че сте активни, че задавате въпроси. Тези от вас, които видях няколко човека има, които не им отговорих. Не съм ви забравял, не се притеснявайте. Просто искам да спазя времето, ще ви отговоря писмено. Простете на тези от вас, ако съм ви засегнал или обидил по някакъв начин. Това не е умишлено. Всички ние сме души с път към творческите енергии да натрупваме опитности. Желая ви един прекрасен ден. Утре ви чакам отново в 11 часа. Ще си говорим за
Проверявам да видим така как съм го програмирал. Как да повишим енергията си и как да проявим изобилие в нашия живот. Елате, за да разберете повече. Тези от вас, които искат, на 20 в кабинета имаме събеседване, беседа, много интересни беседи стават към хората, които идват. След обяда рисуване на мандала с Сани Мандала. На 27 това нещо ще го направим, само че в пред екраните на вашите монитори. Тези от вас, които не могат да дойдат на живо в София, на 27 пред екраните на мониторите ще направим събитие за това нещо. Пишете ми на лични, ако имате въпроси, който както иска да се включва в мероприятието. Още веднъж хубав ден ви желая и до нови срещи. Чао!